се на един хълм, включваме се ексклюзивно, където се случва нещо интересно. Моля да се представите. Здравейте, аз съм Исус. Знаете ме, човешкият син. Какво правите тук, Исус? Обяснете ни. Защо цялото това множество се е събрало около вас? Вие знаете, че аз проповядвам Божието Слово из цяла Галилея и днес реших да се кача на този хълм и повиках със себе си онези, които избрах. Ето това са 12-те мои ученици, като им определих, че те ще проповядат сега нататък и ще изгонят бесове в Божието име. Чудесно! Бихте ли се представили, моля? Добър ден, аз съм Симон. Исус ме нарече Петър. Искам да кажа, че се чувствам много специален, за това, че съм един от 12-те ученици на Исус. Но не ми стига още вярата за как ще мога да гоня духове и да проповядвам на целия народ. А вие бихте ли се представили? Казвам се Яков Заведеев, а брат ми Иван. Исус ни нарече синове на кърпа. Чудесно! Благодарим ви много за това включване. Към вас, колеги! Чудесно, чудесно! Благодаря много, Мими, за твоето чудесно представяне там. Ще се интересувам какво ще се случва с тези 12-те по-късно. Но сега искам да отида към един друг колег, Сашо, и той е видял нещо друго интересно. Сашо! Тук сме се събрали на мястото на събитието. Имаме трима, които са в това събитие и сега ще ги попитаме няколко въпроса. Разкажете първо откъде сте? Аз съм от Иерусалим. Аз съм от Галилея. Аз съм от Идомея. От другата имаме? От другата страна на Йордан, първо това искам да подчертая. Но от другата също така имаше много очевидци. От Тир, от Сидон. За какво сте се събрали тук? За какво сте се събрали тук? Разбрахме, че Исус извършва много чудеса на хората, които го следват, както и изцерява болни, паралитици, обладани от зли духове и сме тук заради това. Да, ние просто и злите духове са тук били, така ли? Да. Да. А къде е той сега? Той се е качил на ладията поради факта, че множеството хора го притискат и той не може да говори. Да, той поръча на учениците всъщност те да отидат при ладията с него, за да му служат една такава и да се отидат. Добре, а те нещо казват ли или множеството или духовете? Злите духове го наричат, че той е синът Божий. Добре, това беше от тук. Продължаваме от ефира. Има нещо смешно, което се случва сега. Да, има нужда, има нещо страшно сега. Един скандал, един голям скандал сега в една къща. Нека да отидем при нашата колега там, Йоана. Йоана, какво се случва? Здравейте, сега съм в една къща, където се събрава множество хора. Ето го от един от близките на Исус. Защо сте тук? Искам да прибера синът си Исус. Нещо не е на себе си, нарушава традициите ни, законите, искам да си го прибера вкъщи. Исус винаги ли се държал така? Не, допреди няколко месеца не беше така. Имахме си бизнес, работвахме дърво, сега за малко го няма и виж какво става. Някой друг от семейството ми не прилича на Исус. Не, всичко е наред. Само имам един от книжниците. Какво мислите за Исус? Той нарушава закона. Как може такова нещо? Дойдохме тук чак от Иерусалим и мога да ви кажа само, че той гони бесове, но чрез зъл дух Велзевул. С началника на бесовете той нарушава закона и ще бъде наказан за това нещо. Обещавам ви. Според вас той е Божи син ли? Къде го пише това нещо? Чисто богохулство. Никъде не пише, че Бог има син. Няма такова нещо. Вие не сте ли чели Стария завет? Моля ви се. Оставете ме. Дами и господа, ето го сега истински Исус. Съгласни ли сте с това, което казват книжниците за вас и семейството? Аз съм наскърбен. Просто аз искам те да знаят истината. И ги повиках специално, за да им кажа. Как може Сатана да изгонва Сатана? Не може да се раздели един дом против себе си. Не може Сатана да се противи на себе си. Той няма да устои. Това ще бъде края му. И как ако влезеш в една къща, ще я ограбиш, ако не вържиш първосилния? Истина ви казвам.
Всички... Не се смейте, истина е. Всички грехове на човешкия род ще бъдат простени и всички хули, с които биха богохулствали, което и сега се случва. Защо много с хората ви не Но ако някой похули Святия Дух, това ще му се счете за вечен грях. И аз не съм луд. А защо много от хората не ви разбират? Защото не на всеки е дадено да се открие истината. Който има уши да слуша, нека слуша. Това беше от къщата. Нека да се върнем към студиото. Благодаря, Йоана. Това беше много интересно. Ще види какво се случва после. Но има новина от наши колеги Ники, който видя после на случай в една къща. Нека да видя какво се случва там. Ники? Ники? Чуваш ли? Ники? Ники, чуваш ли? Здравейте, уважаеми зрители! В момента се намираме... Не знам аз къде се намираме, често казвам, но тук става нещо голямо, нещо много става. Тук при мен има една госпожица, която нещо иска да каже, изглежда. Коя сте вие? Моля да обяснете. Аз съм майката на Исус, не съм госпожица, аз съм госпожа. Съжалявам много за тази да обяснете какво се случи току-що, моля ви. Близките да Не знам какво се случва, има тълпа, има хора, опитвам се да стигна до Исус, до сина си. Интересно. Ето нов човек. Ето, елате, кажете, господин, какво се случи току-що? Не знам, аз съм брата на Исус Христос и така, в смисъл винаги. Нещо не мога да ме пусна, там някаква голяма блъсканица става, много народ, нещо там се изцелява. Аз не мога да разбера, аз неподозирани възможности има този моят такова, ама някой вика, че бил побъркан, не знам. Вие защо искате да отидете да го видите? Моля да обяснете. Не знам, искам просто ние сме от малки отраснали, смисъл, ловихме риба заедно, купиха ни макари, там модерно всичко така, ловим заедно. И ето, и сега нещо се дистанцира от нас и даже чувам нещо ужасно. Добре, няма проблем, приятели. Вие откъде сте, госпожо? Моля да сте. Аз съм от тълпата. Какво се случи? Какво се случи току-що? Ще ви кажа всичко. Христос е вътре в една къща. И вътре има много хора. Няма игла да пуснеш, няма къде да падне, толкова много. А отвънка 3-4 пъти по толкова. Много народ. И той вътре там си говори, изцелява си, страхотно е. И по едно време... Вие с каква цел бяхте отишли в тази къща? Аз да видя какво ти пък си. Чудо става там, хора да събират, аз да не отида, не може. И по едно време дойдоха майка му и братята му и майката беше много така притеснена, искаше да го извикаме. И аз отидох така, преправих си, те ме смачкаха. Не стига, че съм кинте 20, обаче те просто ме смачкаха. И аз отидох и казах на Христос, майката и братята си са отвънка и те викат. Той как реагира? Той какво направи преди тази ситуация? Той каза, много странен този човек, честно ти казвам. Каза, коя е майка ми, кои са братята ми, тези хора, които са тук около мен, те са ми майка и братя. И който, какво беше? Следвал волята на Бога или какво беше, нещо такова, те са мои братя и сестри и майка. И това беше. Вие, госпожо, как се почувствахте при тази реакция при когато вашия син директно ви каза това нещо? Аз бях много възмутена, не можех да повярвам думите, които Исус е казал. Просто не съм се чувствала толкова зле. Аз винаги съм се гордела с сина си. Той какво дете беше по принцип? Исус е бил много кротко дете, добър син, винаги се е грижил за мен и за семейството и за братята, никога не се отдалечава по този начин. Един път избяга, ти спомня. Предполагам, че при тази създава се ситуация не ви пречи не ви казва да спрете да го обичате или нещо такова. Направо ще го изгоня. Добре, както и да е. Студио, там ли сте? Това беше много интересно, Никите. Както винаги, това беше чудесна работа. Сега ще попитам нашия колега Таня, какво ще бъде времето утре, Таня? Времето утре ще бъде кратко с превалявания и в общи линии, за да виждате как дъждовните облаци се стъпват над град Велинград по някаква причина, въпреки че сме се молили те да се отстранят малко така над облаковия басейн, но не се надяваме ще да се пуснете по Бански. Колеги. Това беше за тази вечер, като винаги казвам, никаква новина е добра новина. Това е от нас в Велинград. Лека нощ!